Здравейте хора, аз съм Филип и днес ще отваряме 1, 2, 3 Хари Потър яйца. Така че просто нека да започваме. Сега първото ще бъде това. Това нещо ново ли ще бъде или не? И това е повторка на Попит на Рон. Това е много добре, че е повторка. Няма да казвам защо, но се тая. Сега второто. Нека видим. И това не е повторка. Това е за молив на Малфой, което не е повторка и официално вече имаме 20 играчки, хора. 20 Хари Потър играчки, което е наистина похвално. Ето го. Не е повторка. Много добре. Пак това почти не трака, така че яйцата, които не тракат, има шанс вътре да е Дъмбълдор. Аре. Моля, Дъмбълдор. Добре. Окей. Наистина, казах, че искам повторка. Но трябваше ли да ми го дава втори път? От тези 3 яйца. Хора, поне едното не е повторка, което е добре. Найс. И да, хора, ако ви е харесал клипа, можете да оставите по един лайк, да се абонирате. Аз бях Филип. Чао! И до следващия път.